potiče Gospod v čere pri vas. So z veseli in šum blagosloveni in pomazani. Сега, понеже тялото е тук вече, ще трябва да бъдем сега, колкото бяхме шумни, толкова смирени. Да не се чува глас. Тишина, ако е възможно, пълна тишина. Нека един от дяковете да напомня на една чаша с вино. Сега ще видите какво значи се вкуси тялото на Христос. Докато брата налива кръвта, аз искам да ви кажа нещо. Една сестра от Баптистка църква не вярваше, която пастора казваше, че това е тялото на Христос. И тя един ден отиде при него и му казва: пасторе, защо заблуждаваш хората? Нали аз го смесих това тяло? Това е пастор, това е хлеб. Като той се помоли над нея и издигна ръка, тя изпада в изтъпение. Вижда видение как разнася на парчета тялото на Христос, а кръвта потича долу на пода. Тя падна от страх и започна реве. И каза: никога повече такава дума няма да излезе от устата ми. Така че трябва да вярвате, че това е, това са земни символи, да така, с които Бог символизира своето тяло и кръв. Така че всеки от вас, който вярва, че тази вече ще пие кръвта на Христос и ще яде от тялото на Христос, ще бъде изцерен. Независимо какво е заболяването, независимо дали е рак или тумор, независимо дали е проклятие, всичко това изчезва. От тялото и кръвта на Исус всичко изчезва. И смъртта побягва. Но вие трябва да го вземете с съхопочитание и с пълна увереност и пълна вяра. Нека Бог ви благослови. Апостол Павел беше от апостолите, които бяха призвани по-късно. Той не беше свидетел на тази Господна вечеря, която Исус даде преди своето разпятие. Но когато Павел беше призван, Павел беше в изтъпление изпаднал, т.е. духът му отиде в небесата и видя в видение това, което Бог направи със своите апостоли. Затова именно той казва това. В 1 Коринтияни, 11 глава от 23 стих, той казва това. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох. Че Господ Исус Христос през нощта, когато беше предаден, взе хляб. Нека един от служителите да вземе хляба. Микрофона заповядай. Моли се за тялото. Господи Боже, ето Господи застанани пред Тебе, Боже. Ние смиряваме, Боже, за нашите сърца. Смиряваме, Боже, всичко, що диша вътре в нас, Боже. И духът, и сърцето, и умът, и тялото, Боже, се покоряват пред Твоето тяло, Боже. Отче, аз Ти благодаря, Боже, за това, Боже, че Ти си ни подарил, Боже, тази привилегия да се доближаваме, Боже, и да имаме привилегията, Боже, Боже, да взимаме от Твоята плът, Татко. И аз Те моля, Татко мой, тези хора, които са тук, тези с Божи светии, които ни ги подари, Боже, да ги запазиш за себе си, Боже. Отче, аз Те моля сега да осветиш този земен елемент, Боже. Да ни даде, Боже, свобода, Татко мой. И това да бъде за преподновяване, Боже, на нашия завет с Тебе, Татко. Боже, ние Ти благодарим за днешната специална вечер, Исусе. И Духът и Църквата, Боже, се прекланят пред святостта, пред силата и пред могъществото на Твоя Дух, Татко мой. Благодаря Ти, Боже. В името на Исус, чрез Святия Дух, Ти се прекланям, Боже. Амин, Господи. Амин. И като благодаря, разчупи. Нека Боже свети да разчупа този хляб. О, сила, Баба Лейре, сейта, Баба Ланта, сейта, Баба Халия. Амин. Благодаря Ти, Боже. Нека бъде така в този дом. Да се взима със святост Господната вечеря и страхопочитание, Боже, и Божие уважение. Благодаря Ти. Благодаря Ти, Отче Свети. Издигни тези мъже във вяра и любов. Направи ги силни, верни последователи. Върши чрез сърцата им чудеса и знамения. Нека бъдат, Боже, истински пророци. Да пророкува чрез тях, Боже, чудеса и знамения. Слава Ти, Боже, чати мене. Амин. Благодаря Ти. А тези, които ще взимат, Боже, нека да бъдат изцелени. Амин. Амин. Благодаря Ти. Амин. Алилуя.
Като благодарира Чупи и каза, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възстановление. Така взе и чашата. След вечерята и каза, тази чаша е новия завет, моята кръв. Моли се, Дякове, избира. Господи, благодариме ти, Боже, мое, за твоите милости, Боже. Благодариме ти, Господи, че ти даде кръвта си за нас, Боже. Благодариме ти, Господи, че ти даде своята, Господи, кръв, която беше невинна, Господи, заради нас. И Господи, ти я остави, Боже. Молиме те, Господи, тази вечер, този земен елемент, Господи, ти да го направиш на кръв, Господи. И нека това, Господи, да ни донесе благословение и изцеление за нашите тела. Боже мой, ето църквата ти, Господи, Боже мой, да подновяваме завета си с Тебе, Господи, за което, Господи, ние сме Ти благодарни в името на Исус. Амин. Така взе чашата след вечерята и каза, тази чаша е новият завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое споменание. Защо всеки път, когато ядете този хляб, дивнете се я хляба нагоре, и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато не той. Затова, който яде хляба или пие Господа чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата, защото който яде или пие, без да разпознае Господното тяло, той яде и пие осъждение над себе си. Поради тази причина, мнозина между вас са слаби, болнави, а и доста са починали. Но ако разпознахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А когато биваме съдени от Господа, с това се наказваме, а за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, братя мои, като се събирате, да едете, чакайте се един друго. Амин. Може да съдите тялото и кръвта. Боже, Господи, благодарим Ти, Отче свят и праведен. Слава да бъде на Твоето име, Боже мой, ние сме недостойни. Брат Сашо, Исус умря преди 2009 години почти за теб и за Твоите грехове. Но сега като син на Бога и свещеник на Бога, Исус каза нещо много важно. Ако не пиете от кръвта ми и ако не пиете от тялото ми, нямате тяло с мен. Затова го правете винаги за моя споменание. Нека тази чаша от Божия кръв ти донесе изцерение, помазание и мъдрост, да бъдеш силен и верен. Независимо какво ще е в живота ти, да бъдеш последователно верен на Господа, на твой Бог. Както Бог има доверие на теб, че няма да остави щадото му, така ти трябва да имаш доверие в Бога, че той никога няма да остави нито теб, нито служението ти, нито твоето семейство. Независимо какви ще бъдат условията в последно време, че ще дойде град, епидемия или болести или трусове, Бог каза, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Нека ти донесе тази чаша с Божия кръв, мъдрост, знание, сила да воюваш за твоите брати и сестри, да защитиш делото и невясната, църквата, която Бог ти даде и ти повери. Бъди верен пред Бога. Амин. Вземи участие, Божия благословение. Брат Боби, кой е свещената кръв на нашия Господ Исус Христос по рената преди 2009 години за теб, за твоите грехове? Но ето сега като работник на Бога, свещеник на Бога, Исус каза така, че не трябва да бъде пример за останалите, не трябва да бъдем огледало за останалите, не трябва да имаме пример да знаете как да бъдат последователи, как да стоят пред Бога. Затова Бог те наставлява тази вечер и Бог те благославя. И Бог каза, ако не дадете от тялото ми и не пиете от кръвта ми, нямате тяло в мен.
Затова каза, често го провеждам на споменание. Оди воден последовател. И нека църква кръвта на Христос донесе помазание, изцеление, благословение, мъдрост и сила да водиш Божия народ. Нека заедно да водите Божия народ за твоя брат Сашо. И нека никога нито един застане между вас. Ако застане някой между вас, да бъде Христос или Святия Божий Дух. Така нека вашите другарки бъдат вашите последователи. Заедно с това да ви помагат, като помощите в това тело. Така че Господ казва, ако вземе с вяра кръвта на Христос, ще носи изцеление, помазание и благословение. А аз желая на вас благословение и успех в християнски живот. Да върте морни последователи, силни, помазани, движи от силата на сия дух, както и Илия беше движен, така и ви да върте движени от силата на всяки дух. Но Бог иска смирение. Иска смирение, иска покорство. Ето кръвта на Христос, вземи участие от нея. Нека това не се благословение на сия дух на Христос. Амин. Брат Сашо, ето и тялото на Христос, разпото на Голгофския кръст за теб преди 2009 години. Ти беше предознат преди сътворението да стане това, което си сега. И може би нямаш това, което Бог е вложил в себе, в теб. Бог има голям план за теб. Амин, Боже. Бог има голямо видение за теб. Бог иска да прави много неща с теб. Но Бог иска от тебе покорство. Иска смирение. Иска почитание. Да почиташ по-големите. И да бъдеш верен, когато чуваш Божия глас. Независимо какво ти говори той, да го направиш. Ще бъдеш като един от тези издигнати пророци, които са били във времето, когато Исус ти благославяше. Така ще ето тялото на Христос, нека донесе изцеление, мъдро знание и сила да води Божия народ. Заповядай, участвай Божието благословение. Благодаря ти, о Исусе, за твоята любовност, че ти си близо нас. Като свещеници сега пред Господа, който водите Божия народ тук, Бог иска покорство и смирение и пример, огледало. И като чувате Божия глас, да не отвратите сърцата си, а да изпълнявате всеко Него повеление. Господ каза, че вие знаете гласът Му, вие разпознавате гласът Му, вие знаете как говори Бог. Затова Бог каза, покорете се на гласът Ми, ще видите чудеса и знамения да изслушам за вас. Но искам покорство, искам покаяние, искам верно служение от вас. И ще видите моите знамения и чудеса, които ще разпространявам чрез вас навсякъде, не само тук. Ето сега тялото на Христос е пред теб. Нека ти донесе помазание, изцеление, мъдрост да водиш Божия народ в правия път. И ти сам да ходи в него. Амин. Всеки час, всеки Божий ден, Господи, възвишите ми, Брат Райчо, това е кръвта на нашия Господ Исус Христос, която се е пролява на Голгофския кръст за теб и за мен. Нека тази кръв да донесе едно ново начало в твоето сърце, в твоето служение. Нека тази кръв да ти донесе една сила за служение. Нека тази кръв да поднови силата в тебе, както се подновява силата на орлите. Нека тази кръв да ти донесе духовни благословения и да насити душата ти с блага, духовни блага и земни блага. Нека тази кръв да ти донесе изцерени в духа, в душата и в тялото, брат Райчо. Отпи от кръвта на Исус и нека това да ти бъде за възпоменание на Неговата смърт. Това е тялото на нашия Господ Исус Христос, който бе растен преди повече от 2009 години. Брат Райчо, вземи тялото на нашия Господ Исус Христос и участвай в Неговите страдания. Нека ти донесе благословение, да ти даде сили, да носиш църквата си, да носиш стаото си. Нека ти донесе благословение в твоя дом, нека ти донесе благословение в твоята работа, в името на Исус Христос. Аз те благославям. Амин. Алелуя. Амин. Алелуя.
тези, които ще вземат Господната вечеря, тези, които имат пълно прощение, са кръстени в Светия Дух, да останат прави. Всичко останали да седнат. Повтарям, тези, които са приели водно кръщение и са кръстени в Светия Дух, да говорят езици, да стоят прави. Всички останали да седнат. Те тази вечер ще се докоснат до тялото на Христос. А другите, може желание да приемете ревност, за може да искате Бог да ви прещава в Светия Дух, да се молите Божи служители да направят слово специално за 50-ница и за зливата на Светия Дух, за може Бог цялата църква да кръсти. В Светия Дух да говорят небесни езици. Амин. Сега дяволите ще тръгнат да ви дават първо тялото, след това ще ви дават и кръвта. Чудно и за теб, сестра, преди 2009 години на Голготски кръст. Имайки вяра в твоето сърце, че това е Господното тяло, знай, че това тяло може да ти донесе благословение в твоя живот. Че когато взимаш от плътта на нашия Господ Исус Христос, това ще ти донесе победа в твоя живот и в твоя дом. Знай, че взимайки от плътта на нашия Господ Исус Христос, това ще бъде за възпоменание на Неговата смърт. Нека, когато вземеш от плътта на нашия Господ Исус Христос, това да ти донесе едно ново начало в твоя живот, едно духовно израстване, да ти донесе едно духовно обновяване, да ти донесе едно духовно съжаление в дома. Нека, когато взимаш от плътта на нашия Господ Исус Христос, това да ти бъде за възпоменание, докле дойде той да гръмне своята невяста. Алелуя! Вземи и бъди участничка от Христовите страдания. И не си сам. Ти не си сам, някой се моли. Сестра Силвия, другия. Това е Господното тяло, което биде разчупено и за тебе. Знай, че Словото Божие казва, че който не взима от плътта ми и който не пие от кръвта ми, няма дял с мене. Ти си Божия служителка, предизнана от Господа, от Великия Бог на силите. И знай, че това може да бъде за преподобяване на Твоя завет. Знай, че когато взимаш от пътта на нашия Господ Исус Христос, това участие може да ти донесе една сила за служение. Че това участие може да ти донесе една сила за стоене пред Великия Бог. Вземи от пътта на нашия Господ Исус Христос и това да ти бъде за възпоменание на Неговата смърт. Сестра, това е Господното тяло, което се разчупи преди 2009 години. Взимайки от плътта на нашия Господ Исус Христос, това взимане може да ти донесе едно благословение в живота ти. Това взимане може да ти донесе едно ново начало. Исус казва, че който не участва в страданията ми, няма дял с мене и не може да види лицето ми. Взимайки от плътта на нашия Господ Исус Христос, нека това да ти донесе изцерение в духа. Нека това взимане и това участие да ти донесе едно духовно изцерение. Нека да дойде изцерение в твоята душа и в твоята плът. Вземи и бъди изцерена съвършено чрез това участие в тази Господна трапеза. Алелуя. Ти вярваш, че това е Господното тяло. Ти вярваш, че това тяло се разчупи за тебе преди 2009 години. Ти вярваш, че когато взимаш от плътта на този, от плътта на нашия Господ, знайки, че това може ти донесе благословение в живота. Исус казва, че който не даде от плътта ми, няма дял с мене. Вземи, сестра, от плътта на нашия Господ и това да ти бъде за възпоменание на Христовата смърт, докле дойде той. Алелуя! Дунай са Коркоро, Одел Молилбес, Туке Таймай. Сестра Наста, това е Господното тяло, сестра ми, което се разчупи за тебе. Това е Господното тяло, което се разчупи за теб и за твоя дом.
Взимайки от тази плът, знай, че това може да ти изцери. Взимайки от тази плът, знай, че това може да освободи небето върху тебе за добро. Взимайки от тази плът, сестра Наста, знай, че това е преподновяване на теб с завета на нашия Бог Исус Христос. Взими и бъди участничка в Христовите страдания. Odeu moju bez, dok je te manja dana. Odeu moju bez, dok je te manja dana. Това е тялото на нашия Господ Исус Христос. И то биде разчупено и за теб, за твоя дом, за твоя другар, за твоите деца. Словото Божие казва, че който не яде от моята плоти, не пи от моята кръв, няма дял с мене. Словото Божие казва, това правете за мои възпоменания, докле дойде да грабна своята невяста. Знай, сестра Галя, че когато вземеш от плота на нашия Господ Исус Христос, знай, че това може да донесе в твоя живот ново начало. Това може да ти донесе духовно израстване. И нека когато взимаш от плота на нашия Господ Исус Христос, това взимане и това участие да ти донесе духовно извисяване. Бог ти излее дарба в тебе. Бог ти излее дарба и тази дарба да бъде разпалена и установена от Святия Дух. Нека Бог да ти бъде предни и задна стража, взимайки от пъта на нашия Господ, бъди участничка в Неговите страдания. Амин. Сестра Кева, това е тялото на нашия Бог Исус Христос. Алелуя! Това е тялото на нашия велик Бог, което се разчупи за тебе. Знай, че Исус Христос е Бог дошъл в плът на тази земя и сега е пак след нас чрез Святия си Дух. Знай, че когато участваш в Неговите страдания, ти подновяваш твоя завет с нашия Господ. Бъди участничка в Неговите страдания и нека това да ти донесе едно духовно извисяване. Това да ти бъде като защита, това да ти бъде като щит на твоите мисли и това участие да ти донесе приближаване до чистотата на Святия Дух. Това участие да ти донесе нов духовен живот, изпълнен с плодовете на Святия Дух. Алелуя! Вземи бъди участничка в Христовите страдания. Възлюбена сестро, Словото Божие казва, че който се приближава до Господното тяло, ако не е освободен в сърцето, взема осъждение за себе си. Нека сега Святият Божий Дух да ти даде пълно освобождение в своето сърце. Амен! Да ти донесе пълно освобождение в ума. И нека чрез това участие Бог да разпали тази дарба, която може би е да изгасва на мисли. Нека чрез това участие Бог да установи дарбата, която ти е дал, да ти даде едно ново начало. Бог да ти даде яснота относно водителството на духа. Бог ти да даде относно видението и откровените, които Бог ти дава. Яснота и чистота. Вземи и бъди участничка в Неговите страдания, сестра. Обичам те с цялото сърце. Обрече си с величие. Покланям се. Сестра, нашия Бог Исус Христос е оставил това таинство на тази сестра. Знай, че това е тялото на нашия Господ. Исус казва в своето слово, че Той няма да отхвърли съкрушено сърце и наранено. Ако твоето сърце сега е наранено, значи, сестра, че ако участваш, Той може да привържи твоята радост. Той може да ти донесе силно помазание за служение. Той може да ти донесе чрез това участие едно силно помазание и едно благословение, което Той ти приготвил. Сестра, това тяло и за теб се разчупя.
Вземи и бъди участничка в неговите страдания. Роме стени, пакваши на кълбата. Сила и камопа на лисе и на кълбата на сечина на нашия Господ и нека това да ти бъде за възпоменание. Сестра моя, това е тялото на нашия Бог. Ти вярвайки, че това тяло се разчупи за тебе, се приближаваш до Него с освободено сърце, с освободено и с чисто сърце. Знай, сестра Майя, че когато участваш в това, знай, че това може да разпали в теб дарбата. Знай, че това може да разпали в тебе това, което е изгаснало. Знай, че чрез това участие ти можеш да бъдеш участничка в Неговите страдания. Вземи и нека това да ти бъде за възпоменание на Христовата смърт. Докле дойде Той. Алелуя. Благодарим ти, Боже Святи. Да, Боже Господи Исусе. Чакай да мине. Ангела. Прощавай се страната и да е хела. Не съм какво е. Сестра, това е... Това е Господното тяло, което се разчупи и за тебе. Исус каза Твоето Слово. И което не яде от Моята плът. Няма дял с мене. Знай, че когато взимаш от плътта на нашия Господ Исус Христос, това ще ти бъде за възпоменание на Неговата слава. Вземи и бъди участничка в Неговите страдания. Само ти е, да заслужи да послужи нам. Катера му тяло